Здравей, аз съм Тодор. Представям ти книгата "Доказателство за рая" от Ибн Александър. "Доказателство за рая" е автобиографична книга, описваща личните преживявания на доктор Александър на границата със смъртта по време на негова кома, продължила 7 дни, през които мозъкът на автора е бил напълно изключен. Кой е Ибн Александър? Доктор Ибн Александър е американски неврохирург. Като лекар, цял живот той е възпитаван и подготвен да се уповава на рационални идеи и научни факти. Неговото заболяване от остър бактериален менингит през 2008 година обаче го довежда до състояние на кома и става причина за всички изумителни преживявания, описани в книгата му. Ето как от скептик с научен подход доктор Александър се превръща в твърд застъпник на идеята, че съществува живот след смъртта. Каква е основната идея на книгата? Основната идея на "Доказателство за рая" е, че мозъкът не ражда съзнанието, че човешкото съзнание съществува, дори когато мозъкът или тялото умрат, и че съществува живот след смъртта. В книгата си доктор Александър описва подробно всичко, случило се най-внезапно с него през 2008 година, което е документиран медицински случай. През 7-те дни в кома и при изцяло изключена мозъчна дейност, Ибн Александър се пренася на необикновени места и се сблъсква с изключителни преживявания. Той среща своя ангел-хранител, преминава през портала на рая и дори има контакт с свръхсъщество – могъщо кълбо от светлина и енергия, намираща се в пространство от пълна тъмнина. Това, оказва се, е всеопрощаващият и любящ Творец, или казано по друг начин Бог. След това, по волята на могъщите сили, авторът се връща обратно на земята. В този момент всички негови близки вече са били отчаяни и са смятали, че няма шанс да се събуди и оживее. По думите на лекуващият му лекар, в 7-ият ден на комата Ибн Александър е бил на 97% мъртъв. След излизане от комата доктор Александър се възстановява с много бързи темпове, за изненада на всички лекари, които са очаквали да остане прикован към леглото инвалид с тежки поражения върху мозъчната дейност. Пълното му възстановяване може да се определи за медицинско чудо. Темата на "Доказателство за рая" е толкова важна и чувствителна, че книгата се превръща в огромен бестселър, но неизбежно се появяват и различни критици. Критиката варира от допускането, че Ибн Александър е халюцинирал и не е преживял това, което твърди, че се е случило, до намека, че е неетичен и че преследва комерциални мотиви. "Доказателство за рая" е вълнуваща история, която провокира към размисъл за живота след смъртта. Тя твърди, че душата е безсмъртна и че животът на нашата планета е просто прашинка сред многото други измерения и светове. Дали всичко това е така или пък не, предполагам, че един ден сами ще установим. Приятно четене!